Хората си мислят, че хуманоидните роботи са непохватни машини, а всъщност те се развиват с невероятни темпове, сравними само с революцията при изкуствения интелект. Еволюцията при хората е отнела милиони години, а революцията при роботите се случва стотици хиляди пъти по-бързо. Повечето прогнози сочат, че в близките 5 години близо 400 милиона работни места ще бъдат заети от роботи. Трябва ли да се страхуваме от тях? Индустриалните роботи отдавна замениха милиони хора на конвейерите в промишлеността. Изкуственият интелект бързо заема работни места, свързани с рутинна умствена дейност. Сега пък хуманоидните роботи заплашват да навлязат в традиционните сфери на физическия труд. Работят денонощно без да се оплакват, не боледуват, не искат заплата и отпуска. Работният им час струва стотина пъти по-малко от човешки. Вече няма нужда да се програмира всяко тяхно движение. Те се учат, гледайки какво правят хората. Усвояват изключително бързо и каквото научи един, вече се знае от всички. Изкуственият интелект им помага постепенно да генерализират наученото и от просто копиране да преминават към самостоятелни действия. Очаква се до 2030 година пазарът на роботи да надхвърли $40 милиарда годишно. Естествено, САЩ и Китай са несъмнените глобални лидери. През септември 26-та Тесла започва масовото производство на робота Optimus в САЩ и обяви, че планира до края на 27-ма да достигне обеми от 10 милиона броя годишно с цена около $25 000. Четвъртата индустриална революция вече е в ход. Машините се учат и вземат решения. Автоматизацията се самоусъвършенства, а свързани системи и комуникации работят в реално време. Изкуственият интелект облегчава и измества умствения труд, а хуманоидните роботи започват да изместват физическия. Всичко това се променя стряскащо бързо, но вместо да се плашим, трябва да започнем да приемаме реалността и да се адаптираме, както това се е случило много пъти в човешката история. Не продавам и не рекламирам, просто споделям знания и опит за хората, които се интересуват. Ако ти е харесало видеото, удари едно лайкче, коментирай, сподели го и ме последвай за още клипове на тема екология и икономика.